Там от тъмница сега се случват нещата. Една там не случи. Дръж се. Дръж 2-3 минути, че се бъде. Сфана ли го? Да. Падна направо водата. Тук е сега. Тук е стихията. Не, че ни натисне нещо. О. Хвана го. Ти спиш. Там от тъмницата ти казах. Да, е тук. Хвана го. Дай пак. О!